Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Днешното предаване ще е почти изцяло на социална тематика. При мен гост за студиото е Павел Шопов, народен представител от партия Атака. Добър вечер, господин Шопов. Но преди да започнем с социалните теми, нека очаквам от вас коментар по политическите размествания. Защото първата тема е това, че Цветанов си отива си от политиката. По всичко изглежда така. Остава просто редови член на ГЕРБ. А пък БСП, най-голямата опозиционна парламентарна група, се връща в Народното събрание. Първо по темата Цветанов, нека да чуем как се стигна до известието за неговото оттегляне един вид от политиката. Господин Цветан Цветанов подава оставка от всички ръководни постове в партията. Остава редови член на ГЕРБ. Господин Борисов благодари на господин Цветанов за усилията и работа. Защо? Всички останали подробности, оценки и анализи предстои да бъдат направени от председателя на политическа партия. Така, господин Шопов, Цветанов посочен за една от най-важните фигури в ГЕРБ, пък и в политиката като цяло. Човека, който беше сочен за крепителя на кворума, на парламентаризма, на изборите, големи избори. Какъв е вашия анализ? Защо се стигна до там? И да си тръгна така. Само до преди 3 месеца. Само до преди 3 месеца беше важната фигура. Така, политиката... Казваха, че е по-важен от самия Бойко Борисов. Да, незаменим и какви ли не още епитети. А сега вече редови член не знае това къде. Това е политиката, жестока обществена действителност. Няма по-жестока обществена действителност от политиката. И виждате какво се случва. Един от многобройните разговори, когато на Цветанов му беше тръгнал, Сидоров беше абсолютно прав, че Цветанов е свършен. Аз тогава мислех, че това няма да се случи или не по този драстичен начин, но както винаги Сидоров тогава излезе абсолютно прав. И тогава аз изхождах от гледна точка на понятията лоялност, защото Цветанов стоеше през всичките тези години зад Борисов. Много често той вършеше мръсната работа, черната работа. Той поемаше много отговорности, рискуваше. И какво се е случило, сигурно в момента малко хора могат да кажат. Госпожа Дариткова от ДЕВЕ, чинно и явно добре инструктирана и тренирана, съобщи пред широката публика факта. Но какви са причините, за да се стигне до този факт? И странно е, заради един асансьор при положение. Апартамент с асансьор при положение, че преди години също имаше към медийни бомби около господин Цветанов за 6 апартамента. Сега заради един с асансьор да стане редови член. Вижте, Цветанов е един от душманите на Атака. От него ние нищо хубаво не сме видяли. Точно обратното. Но пък някои бивши депутати времето, от Атака видяха много хубаво от него. Естествено, да, той ги направи богати. С парите от субсидията, които бяха отнети от Атака. Аз мога да припомня много епизоди. Толкова много епизоди, че просто няма време в студиото да говоря. Тоест, аз съм и малко пристрастен. Защото Цветанов е човек, който върши работа на душманите на Атака, срещу Атака, пряко, много пъти, по много поводи. И затова съм малко пристрастен да говоря с него. Аз тоест, той няма да ви когато липсва. Виждам, моля, не влагам злоба. Няма да ви липсва, господин Цветанов. Меко казано, няма да ни липсва. Но аз съм пък и защитен от това как Борисов жертва хора. Говорим за хора, които са лоялни нему. Аз не говоря от наша гледна точка на Атака. Аз съм бил винаги за лоялността, винаги за отбора. И човек от не най-близкото обкръжение, а най-близкият човек на Борисов, беше отстрелян просто по най-драстичния начин. Има няколко версии. Аз не знам на коя от тях да се спра, имам много обяснения. Едната от версиите е свързана с това, че на Цветанов му тръгна преди 2-3 месеца от сайт близък до либералните и глобалистки кръгове в България. Близък до Съединените щати. Да, точно така. С какво ни угоди? Има тезата, че тук става въпрос за противоборство на
различните американски линии в политиката, във външната политика, консервативната и на президента Тръмп в момента с либералната и соросоядна политика, която беше следвана толкова години. Най-интересното е, че Цветанов, сайта Свободна Европа, сочен за близък до Съединените щати, го удари. Ходеше на молитвени закуски. Може би не се е молил където трябва. А най-редовно беше на инструктажи. Даже аз винаги отбелязвах, включително в нашото студио, когато Борисов изпращаше Цветанов в щатите, разбира и в едни специални служби, където минаваше през съответните инструктажи, съответно доклади, той си беше служител. Добре. Буквално. А завръщането на БСП добре ли е или зле? Разбира се, да, правилно преминаваме към тази тема, която е актуална днес. Всъщност, борят се двете теми. Коя е по-значима като злободневие, като така предизвикваща любопитството на зрителите? Дали отстраняването на Цветанов или завръщането на БСП? Аз днес и пленарна зала казах нещо в тази връзка. През цялото време пледирах за връщането на БСП и то не от гледна точка на това да се прави кворума, което най-много липсваше на ГЕРБ. Кворума. Само, че кворума си се правеше и правеше без БСП. За мен липсата на БСП беше проблем за самата БСП. На мен не ми се иска БСП да приключва курса и да си отива в историята, както или да се омалуважава и да стига до онези 38 депутата по едно време, до които беше стигнало след колаборацията си с турската националистка партия ДПС. В миналото народно събрание да. Бяха с малко. На мен не ми се искат да се случва така. Но Нинова в нистовото си желание да стане министър-председател на България се опита да проведе блицкриг. Той се оказа неуспешен. Този блицкриг продължи всъщност доста дълго. Аз даже се учутвам на търпението на социалистите, които изтърпяха цели две години. И за мен този бойкот, който беше нелеп, той беше в противоречие на всички политологически и политически правила, нанесе най-тежък удар на тази партия. Тя вътре създаде невероятно разцепление между депутатите, между управителното тяло, между различните фракции, нажижи обстановката, попречи на БСП да излага посланията си, да стига до хората в продължение на дълго време, а попречи най-вече обаче на българския парламентаризъм. Винаги съм бил на мнение, че българският парламентаризъм за мен е нещо много важно, за което трябва да се работи. Винаги съм бил против омалуважаването на значението на парламента. Това правят нашите противници, глобалисти и либерали, да свалят рейтинга на институциите, да свалят нивото на държавност, на институционалност на едно общество. Така не е не само в България, така и навсякъде. Но това беше тежък удар срещу парламентаризма. Бойкотите винаги са много силно средство на опозицията, но те трябва да се използват умело. Ние също сме правили бойкоти от Атака. Но не за толкова дълго време. Не е въпроса и в даже продължителността. Става въпрос за моторика, става въпрос за технология, става въпрос за онова, хем да направиш бойкоти да привлечеш вниманието, хем да успяваш да представиш идеите си. Да не бъдеш забравен. Сидоров някога, под него ръководство, тези бойкоти свършиха много работа и бяха блестящо изпълнени. Може би и от тогава Нинова и социалистите като че ли им се прииска да повторят нашия успех с бойкотите. Да, разликата е, че но те, не те имат достатъчно медийно внимание, че примерно, когато на вас ви се налага да правите бойкот, и дори не съществувахте за медиите, докато при тях не е така. Когато липсваш от парламента, това не може да се компенсира с никакво медийно внимание, по никакъв начин не може да се експонираш така, както ако си в парламента. Тоест, по-добре е, че са се върнали.
Разбира се, че е по-добре, че се върнали и за тях, и за дебата, и за дневния ред на обществото, и за успокоението, което трябва да настане. Се беше стигнало до една лудост, до една пародия на бойкот. Поне да участваха в парламентарния контрол. Аз съм подготвил едни... бяха се допитали до... в неделното училище на Сидоров, друго щеше да им бъде обяснено и мисля, че... Но те не искат съвети, за съжаление. Аз съм подготвил, господин Шопов, някои неща. Вие със сигурност ги помните, но ако някой от зрителите на Алфа е забравил, едни предложения, ако може да ги покажа на камерата. Едното предложение е от 42-то Народно събрание и е отхвърлено с гласовете на ГЕРБ, ДПС и БСП. А това предложение гласи следното. Атака предложи ДДС за хляб, лекарства и учебници да е 0%. Тук целият законопроект е описан, дадени са примери, че примерно в Италия към онази дата, сега не знам как е, ДДС-то върху храните 10%, докато в България 20%. И така, това нещо отхвърлено от трите партии тогава. Бяха 4 партии в парламента, ГЕРБ, ДПС, БСП и Атака. Другите три го отхвърлиха. И в следващия парламент, 43-я, същото предложение отново влиза на дневен ред, на първо четене в зала. И какво се случва с него? Отхвърлено е отново. Едва 13 гласа за, 74 гласа са против, 52 въздържали се, гласували общо 139 човека. Тези 13 гласа за са от 10 човека от Атака, тя групата беше от 11 човека. Има един глас за от Патриотичен фронт, т.е. НФСБ и ВМРО, 15 човека от тях се въздържат. Реформаторски блок са подкрепили с един глас и БСП с един глас са подкрепили, 13 се въздържат. И забележете ДПС... 0 гласа за, 15 против и 0 въздържали се. Тоест ДПС пък най-ясна позиция, категорично против какво? Да се намали ДДС-то, всъщност да няма ДДС върху хляб, лекарства и учебници. Казвам го това, защото днес, изненадващо, именно от ДПС дойде идеята, не чак толкова радикално, но също добра идея в тази насока, ДДС-то на хляба, лекарствата и книгите да се намали. Това иска ДПС, като посочиха днес, че смятат, че ДДС-то на хляба трябва да е 5%, за лекарствата ще помислят. И така, като Йордан Цонев е уточнил, че целта е да се намали цената на хляба и лекарствата, а не бизнесът да увеличи печалбите си, т.е. те първо ще дебатират и с останалите парламентарни групи и с бизнеса. Как ви се струва това? Наго. Слушах и не вярвах на ушите си. Ами точно от ДПС излагаха аргументи абсолютно против тези идеи, когато ние ги внасяхме в Народното събрание. Обаче сега се ги припознали до голяма степен. И хубаво, че размахахте книжките, листовите. Нищо не може да се скрие. Всичко е документирано в протоколите на Народното събрание. И може да се види кой години наред и говорил за тези неща, заради които не наричаха популисти и екстремисти и какви ли не. Добре. Либерални икономисти вкупом по всички телевизии, когато насихме тези предложения, ни громяха и излизаха да доказват, че... Да, уникалното, че господин Цонев днес беше основен говорител на това предложение. Той, като чуе за премахване на посък данък и нещо за ДДС, той обикновено реагираше много ясно. На тази комисия, на бюджетно-финансовата комисия. Добре, но в крайна сметка, ако си излезе извън спора за авторство на идеята, дали има шанс това нещо да мине? Винаги има шанс, ако има политическа воля. Ето, в съседна Гърция. В Гърция го намалиха наскоро. Правителството им, което не знам социалистическо ли е, какво е, на Ципрас, не мога крайна сметка да го определя. Наблюдавам процесите там, но ляво ли е, дясно ли, макар че тези понятия винаги са били относителни. И като че ли България ги е прехванало това, което се случва в Гърция. Дали там ще стане, дали ще мине, е друг въпрос. Чета сега, между другото, труд си излезе с заглавие нисък ДДС в Гърция и Румъния удря родния бизнес. Съседите свалиха налога за храните, у нас остава 20 на 100.
Вижте, цялата данъчна философия в България е сбъркана. Да, сбъркани са и тези съотношения между ДДС и корпоративния данък, плоския данък или данък общия доход. А либералите непрекъснато колко хубаво е разправят, набиват, кандърдисват, че корпоративния данък и данък върху доходите е 10% и тази единна ставка, нали? И в същото време пък колко хубаво било, защо, че ДДС-то било 20%. Но нека се спомня, че от начало 1993 година се започна с ДДС като нов данък. Тогава с 18%. Те бяха вдигнати последствие на 20%. Това е порочният финансов икономически модел, който ни е наложен като на колониална държава. И как се обяснявате утре? Тук става въпрос за преосмислене на всичко това. Това е направено за да плащат обикновените хора, потребителите, гражданите 20%. Защо? Като за производители, бизнесмени, тази ставка е 10%. Напомних това нещо, защото очудващо, защо партията, която беше против. Вашето предложение на Атака е за 0 ДДС. Аз съм го слушал. Но те тогава можеха да речем да кажат, айде да не е 0, да е 5%. Да е 5%. Нали? Слушал съм го. Сонев да разправя, ау, как да пробием единната ставка от 20% за ДДС-то. Ще станат едва ли ни катаклизми, ще има данъчни измами. По този път в много страни има диференцирана ставка на. По този път на припознаване на ваши предложения, възможно ли някой ден да стане свидетели ГЕРБ и ДПС да внесат общо проекто решение, за проекто закон, примерно за прогресивно подоходно облагане? Ами, дай Боже, да се случи. Нали, затова се борим от толкова години. Но ще ви кажа какво ще стане тогава. Никой пак няма да отчете нашите усилия, нашата борба. И гражданите ще са забравили какво сме правили. Как сме се били, скачали, как са ни обиждали, как са ни пренебрегвали. Тогава, ако се внесе, а рано или късно това ще се случи, бъдете сигурен. И сега вече почват ни индикации, уж ставката да стане в две степени, минимална и по-висока. Ами след като вече посягат на ДДС-то защото в положителна насока, би трябвало да посегнат и на тези данъци. Да. Но пак това иска да ви кажа. Пак ще бъдем неглижирани, пак ще има едни автори, нали, които откриват топлата вода, откриват нашите тези, откриват нашите идеи и ще се опитат, нали, да събират дивиденти, политически лаври с това героично действие. Има нещо обаче, което днес вие повдигнахте на тема и едва ли скоро някой обаче ще го припознае като свое проекторешение. Посочихте няколко политически решения срещу високите цени на ток. Едно от тях беше АЕЦ Белене. Там докъде стигат нещата. Слушаме само от време на време, нали, послание, ще го строим, но... Много хубаво казахте политически решения. Днеска получих упрек от представител на ДПС от Рамадан Аталай, че говоря политически, а би трябвало, той счита, да си говори експертно. Не. Сигурно няма област, сфера в икономиката, която нещата да са толкова политически. Те са изтъкани от политика. Политика и геополитика бяха всичките провали, които доведоха енергетиката до този момент, до това положение, до този срив. Политика беше някога България да се откаже от правата си в Ярнбургското находище или газово находище, което беше, те сте млад, сигурно не помните, България имаше свое газово находище в далечен Сибир, свое казвам, защото според правилата в СИП и отношенията с тогашния Съветски съюз го беше разработила и имаше право на почти безплатен газ в продължение на десетилетия. Костов ликвидира тази възможност и за демагогия, защото му беше нареден от господарите, които той слушаше безпрекословно. Човека, който конкурира Вие не помните... руската газ, се отказва от българска газ. Тя беше българска газ, защото се считаше за българско находище. Подобно на горите
в Коми, помните ли ги тези гори, които бяха български, се сечаха от български дървосекачи и бригади, които се изпращаха там, се внасяше материал. Така имахме и газово находище. Сега каза, че имаме газ в Черно море. Сега, това е друга тема. Имаме, нямаме. Нали? Това са бъдещи несигурни дивиденти, на, позитиви, които случат се, не случат. Дай Боже, нали, да стане, да се случи. Но ситуацията може е да така. Политически решение. Но да аз почнах. Това беше политическо решение. Тогава то беше ознаменувано с едни фанфари. Беше посрещнат от вице-премьера Бакърджиев, който беше ликвидирал тази възможност. За на аерогара София свириха фанфари и той беше като герой триумфално посрещан, защото всъщност той се беше отказал от правата, които имахме, ние българите, на това газово находище и които права щяхме да имаме продължение на още години. Политическо беше решението за отказа от Симпоток, едно от най-грозните престъпления, които бяха извършени. Още тогава руската газ щеше да мине по директен тръбопровод през България, а не през Турция. С която година наред правим, не правим връзки за пренос, за получаване при нужда. Политическо решение бяха затварянето на блоковите на АЕЦ Козлодуй от първи до четвърти. Престъпно политическо решение. Би ме попитахте за политика, ето ви. Южен поток. Това е политика. А политическо престъпно решение беше отказът от тръбопровода Бургас-Александрополис. Тогава спомнете си с едни аргументи, които бяха екологични. И ние даже бяхме подведени от Симеонов. Ясно е сега защо. Нали? В какво качество участва. Да, господин Симеонов е против така, тези проекти. Абсолютно против. Значи, не може заради екологията такъв тръбопровод, но може чужди корени да плуват в Черно море. Кое е по-опасно? Да. Не знам. А сега какво да може да е политическото решение срещу покачването на цените на тока? Аз исках да изброя още такива престъпни политически актове. А сега политическите решения, политическите актове, които трябва да бъдат осъществени, днеска се опитах в зала да им ги изброя. Това е първо най-важното за мен е АЕЦ Козлодуй. АЕЦ Белене. Ако не бъде направена АЕЦ Белене, ние се отказваме от последната висока технология, която имаме като държава. И днеска и в залата го казват. Имаме при маймуните. Няма какво да се заблуждаваме. Защото след няколко години поради остаряване и изтичане на технологичния им срок, последните два реактора на АЕЦ Козлодуй спират да работят. После, друго важно политическо решение е онова, което може да се спаси от Южен поток. Тоест една тръба поне да мине, поне казвам на първо време. Но за в бъдеще задължително да се върви към Южен поток в онзи първоначален вариант, при който в момента през България 4 тръби вече 2019 година щяха да бичат газ по газ, за която за преноса, като такси, щехме да получаваме около 400 милиона евро. Не лева, а евро. С което цяла Северна България щеше да бъде променена. Там многомилиардна инвестиция щеше да бъде направена, с което щяха да бъдат открити работни места, щяха да бъдат платени земи и още какво ли не друго. Политическо решение най-после да се приключи с тази агония с първи и трета Марица Исток, американските двете, от които плащаме на луда цена тока и оттам микса увеличава своята цена. Зелената енергия. Зелената енергия. Само че в зелената енергия има много наместени политици. Това е друга тема. Огромна тема. Имаше една статистика, бяха изкарали, че депутати има... Става днеска дума и в водния сектор. Да бъдат хвърлени, трябва да се отдиват. Както се хвърлят милиарди за магистрали за пътища, трябва да бъдат хвърлени милиарди за водата, която става все по-ценен продукт. И областни градове, като Враца, години наред се намират в хроничен недостиг. А същото се отнася и до Софийска вода.
където сме подредили милионерския живот на поколение вече. Някакви непознати нам, кой знае, те си прехвърляха от австрийска, от английска фирма в австрийска, после във френска. Добре, ако за милиарди тази концесия, по която за преносната мрежа нищо не беше направено. На едно изречение, наистина, господин Шопов, за да пусне един материал също днес от Народното събрание. Ако не се случат вашите политически решения, какво ще се случи? Ами, по всеки от тези проблеми, въпроси, ние българите ще страдаме. Ще се увеличава цената на тока и ще си казваме, няма как. А до сега цената на тока се поддържа до голяма степен предвид символичната, много ниска. 4 стотинки и 3, 4, 5, 6, 10. На Козлодуй? Да, на ват. В Козлодуй. Но когато спре Козлодуй, представете ли си? И когато се включат и ако всички автомобили в България минат на ток, каквото е бъдещето, крайна сметка, и каквато е тенденцията, знаете ли какво е изчислено? Че трябва да бъде потреблението на ток и мощностите, които в момента, ако са грубо казано 8-9 милиарда мегавата, тогава трябва да станат 30. Представите ли си, откъде ще дойде този ток? Е, ще го вплуваме от Турция. Е, то, явно това е целта. Добре. И от така наречените ВЕИ-та, на знайни и незнайни и незнайни чужди гости, разбрах, които идват и не смучат. Благодаря ви, господин Шопов, за това участие. Сега, уважаеми зрители, в следващите минути ще видите... Много теми поставите. Не можахме нито една от тях да... Ами те са все важни. Ами господин Шопов има толкова много предаване по тези теми. Сега, който иска, може и в архива да си бръкне. Виждам, че други партии може би наблюдават какво е вкарвала Атака. Пренаписват проекто решение, вкарват ги. Уважаеми зрители, народният представител от Атака и член на парламентарната комисия по образование и наука професор Станислав Станилов се обяви за увеличение на заплатите на учените, но и съставяне на класификатор на научните области и направления. Това се случи по време на представянето на доклада на Българската академия на науките за 2018 година в Народното събрание. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. От мен името на целия екип. Желая приятен вечер. Българската академия на науките ще загуби над половината от учените си до 6 години, защото те трябва да се пенсионират. Това заяви академик Юлиан Ревалски, председател на академията. Въпреки увеличението на държавната субсидия на академията с 15 милиона лева, финансирането от централния бюджет не е достатъчно и не са осигурени и минимални средства за научно-изследователската дейност и капиталови разходи. Това се посочва в отчета на Академията на науките за 2018 година, който парламентът прие с 131 гласа за и 2 въздържал се. По думите на академик Ревалски, в момента в академията работят над 2500 души, но над 1300 от тях са в близка до пенсионната възраст. Според отчета на Българската академия на науките, в момента близо 66% от държавната субсидия, предоставена на институцията, отива за заплати. Недостатъчно, по думите на председателя на БАН, е и субсидирането на докторанти, които са бъдещите учени. Народният представител от Атака професор Станислав Станилов бе категоричен, че не е икономиката, а познанието движи света. Законодателният ред, по който доклада, отчетния доклад на БАН се разглежда в Народното събрание, беше предложено от мен и прият с пълно единодушие от Народното събрание преди години. Това беше направено с умисъл, че като го разглежда Народното събрание, като ги разглежда тези доклади, ще обърне повече внимание на познанието в България, което от промяната насам се гледа с определен негативизъм. Много пъти съм излизал тук пред вас, не само когато се обсъжда доклада, но когато се обсъжда законодателство, свързано с познанието, с науката, за да кажа, че в България познанието не е поставено на необходимото обществено равнище. Наскоро четох един американски анализатор, който твърдеше, че има една заблуда цари в световното общество, че икономиката движи живота. Казва той, икономиката не движи живота, живота го движи познанието и всичко зависи от познанието. Икономиката само се възползва от неговите постижения. Защото ако англичаните не бяха изобретили парната машина през 18 век, днес капитализъмът нямаше да бъде развит в това състояние и човечеството нямаше да бъде това, което е.
Сега, по доклада на председателя на БАН, ние винаги слушаме така. В тези доклади се изтъква положителното, което е в академията, отрицателното е по-назаден план и това е и до някъде правилно, и до някъде оправдано. Но аз искам да се спре само на един единствен въпрос по относно този доклад. Пак става дума за заплати и за пари. Много пъти съм излизал тук да призовавам да се поправят, да се повишат заплатите на учените. Правил съм сравнение с западните научни организации, правил съм сравнение, носил съм документация и съм е чел от трибуната, когато на втория мандат на ГЕРБ, когато беше, не, първия мандат на ГЕРБ, когато беше, да чета на финансовия министър, например, Германия в групата Макс Планк, как се финансира науката. Обикновено в чужбина това е 80-85% държавна субсидия, 10% са проектите и 5% е частния бизнес. Това е устойчиво число и у нас, както виждате, работа е изкривена. Но не ми е това въпроса. Въпросът ми е, пак спираме до младите учени, тъй като аз продължавам да работя в Националния археологически институт при БАН, който е най-старото изследователска организация в България и който, ако питате сега председателя, ще каже, че е един успешен институт, един от успешните институти на академията. Имам двама докторанти, участвам в журита за приемане на докторанти и това, което каза председателя, е вярно, че се почва да се качва качеството, но въпреки това е крайно незадоволително и причината е не в стипендиите, парите, които получават докторантите, а в перспективата, която им предлага нашата държава. Сега с тази програма, за която председателя спомена и която програма предвижда увеличаване на докторантските и постдокторантски пари, те са някъде от 1000 до 1500 лева, което е в сравнение с останалото и досегашното е доста, доста голяма сума. Обаче се поставя следния въпрос. Защо казвам, че цялата работа е изкривена, цялата политика и практика се изкривява? Този докторант, който постъпи срещу тези пари и получава тези пари 3 години, като стане главен асистент, вместо 1500 ще получи 750 и затова той няма да постъпи в докторантура, а ще замине за чужбина да постъпи там. Защото като погледне класификатора от съответния институт, той ще види, че като стане професор ще получава 800, т.е. на половината от това, което е получавал като постдокторант и пак няма да постъпи и затова качеството на хората, които взимаме за доктори, не е високо. И не може да бъде скоро толкова високо. Това трябва да се поправи. Разговарял съм много пъти в комисията с министъра, с неговите заместници. Няма да се получи реално увеличение, реално заплащане в Академията на науките, докато не се изработи класификатор. Не знам дали всички знаят какво означава това. Общ класификатор на изследователската наука в България може да бъде направен и той може да се отнася и за университети, и за академия. Разговаряйки с заместник-министърката, която отговаря за науката, тя твърди, скоро се разправяхме пак, тя твърди, че такъв класификатор се работи. За сега нямам особени реални така наблюдения, че се прави в този въпрос нещо и на каква база се прави е друг въпрос. Но без класификатор казвам, че няма да се случи нищо. Така че заплащането на учените в Българската академия на науките е крайно недостатъчно. Науката не може да се развива без кадри, които според един мъдрец решавали всичко. И ние, ако не вземем следващите години мерки и не престанем да се отнасяме към изследователската наука по този начин, по който сме отнасяли сега, всички усилия ще бъдат напразни и ще продължава да се говори, че икономиката движи света, докато света го движи познанието.